Добро утро, пътешественици! Ден 4 от нашето пътуване, балтийско пътуване. Нека видим как изглежда Латвия и по-скоро Рига днес. Тук си намерихме ключа в пощата, а тук е външната врата, на която има код. Пишеш кода на външната врата, пишеш кода на пощата, вземаш ключа и влизаш във вратата. И центъра на Рига, или по-скоро главното площадче. Тук има супер много мечки. И това са държавите на всяка една мечка. Ще пробваме да видим дали има нашата. Франция е много яка. А филипинската е много готина. Етиопия, Еквадор, и нашата е най-грозната. Това е нашата мечка, дами и господа, намираща се в Рига. Отново понеделник всичко е затворено. Не идвайте в понеделник в Рига. Всичко е затворено. Това е тяхната неделя. Това е тяхната неделя. Моста на влюбеници в Латвия. И следващата забележителност. Пушка е това на камера. Ясно.
Вземе свобода. Ако това е макет на истински френски кораб, погледни. Погледнете, човек. Пулка, презареди. Какво ще кажеш за музея? Беше за Първата световна война и участието на всички латвийци в нея. Ой, падна ми. Като се събереш, така ставаш. Сега отиваме да видим една котка на един таван и ето го котарака горе. Сега ще го видим какво представлява. Ето го котаракът в Чезми. Ти са това котарака? Има и друг. Какво ще кажеш за тези невероятни къщи? Ами най-съществена разлика може да откриеш във вратите. Погледни на най-старата вратата как изглежда. Това е най-старинната епоха от 15 век. После 16 век, като влизат в Ренесанса, погледни вратата вече как не е с купли, не с някакви... Всъщност не знам това камък ли какво е. И накрая третата врата, когато вече от епохата на барока, погледни вече колко най-съвременно изглежда и се доближава до доста по-съвременните къщи в днешно време. И това е двора на къщата. И намираме се на европейското по шах. Тук реално се яде. Това тук са регистрациите и информацията. Лошото е, че не може да се влезе там, където играят децата, понеже трябва да си или родител, или от пресата. Ние всъщност и родителите не могат да влязат, само от пресата. Това са всички родители тук, които чакат. Ето там е залата. Нашето момче ще ги бие много, но ще видим. Докато това клипче излезе, всъщност ще видим на кое място е завършил, но се надявам да е бил. Имаме български представител, на който баща ми е допринесъл за неговото развитие. Така че баща ми това клипче, това събитие беше за тебе, затова дойдохме да го видиш. Може би това клипче ще излезе много късно, но няма значение. Третата по големина кула в Европа. Втората в Москва, втората в Киев и третата е тук. Дигитална подпис. Да завършим вечерта с една супичка в хляб. Супичка в хляб. Не знам как е опечено това нещо, но вътре има супа. Силно и горещо препоръчваме ресторант Салве, тъй като има само латвийски храни. Това е най-добрият ресторант за нас в Рига. Не сме ги видяли всичките, но като цяло видяхме 2-3 и този наистина е страхотен. Най-много ми хареса гледката от кулата, защото видях цялата риба високо и осъзнах, че изобщо не е голяма. Харесаха ми мечетата, защото всяка от тях беше различна държава, те бяха събрани на едно място и всяко беше нарисувано с типични символи или знамена, или носи, или
нещо типично на самата държава. Не мога да кажа, че града кой знае колко много ме впечатли, защото очаквах предварително повече от него. Имаше предимни църкви, музеи и един дворец, в който дори можахме да влезем вътре. И на фона на двореца, на който посетихме предния ден, просто нищо общо. Тоест, като идваш от нещо много вдъхновяващо и красиво на нещо, което дори не може да влезеш в него и ставаш малко разчудала. Хареса ми това, което научих е, че за Трите братя, всъщност Трите къщи са, може да проследиш развитието на архитектурата в 3 последователни века от Трите къщи. Ако не бях прочела преди това за какво става въпрос, сама никога нямаше да се досетя. Обаче, прочитайки, дори ми стана интересно да прочета още. Другото, което аз сама си мисля, но не знам дали е така, е, че както в Вилниус картофите са много главна и основна тяхна съставка, която присъства в много техни ястия, ако не и във всички традиционни. Тук си мисля, че зелето е такава, защото ние вече трети път си поръчваме традиционно латвийско ястие и то идва с приготвено с някакво зеле. Било то гарнитура, било то манджа, било то нещо друго. Много скъпи магнити, сметка на добрата изработка в Вилниус на магнитите. Бирата не е нищо особено, в сравнение с бирата в Вилниус. Не знам дали е просто защото града е подобен на Вилниус и той е втори, който посещаваме. С това по-малко ми харесва или защото ако бяхме дошли първо в Рига, ще Рига повече да ми харесва. Лично аз очаквах повече да ми харесва в Вилниус. В Вилниус имаше повече хора, които присъздават историята, да облечени в някакви костюми, показват някакви стари занаяти или някакви традиционни неща, чорапи, които са плели, или пък естествени кожени портмоненца или някакви тефтерчета, които са правили. Нямаше хора, които да се опитат да заразят туристите с типичната латвийска история. Може би защото е понеделник и повечето от забележителностите не работят. По-скъпо е, отколкото в Вилниус. Храната не е по-вкусна. Ти кое предпочиташ? От Вилниус. Различно, просто да сетих по различен начин. Добре. И така, драги пътешественици, това беше съпоставката между Вилниус и Рига. Надяваме се, че това видео ви е харесало и ако да, дайте един палец нагоре и дайте subscribe или абонирай се за нашия канал. Надяваме се тези съвети и интересни неща да са ви полезни, тъй като нещата, които виждаме ние, могат да бъдат предупреждения за вас, какво да очаквате и какво да не правите или правите в посещаването на тези държави. Така че, благодарим ви, това беше за днес. И така, това са берманските музиканти. Това е плажа. Супер голямата ивица, обаче е много духа. Магнитче. Последни минути. Най-бързия музей, атракцион. На къде ще накараш? Къде откажеш?